След години съдебни битки печелите дело, но длъжникът няма имущество, от което да се удовлетворите. В работата си като адвокат често виждаме този сценарий. Понякога длъжникът умишлено разпродава активите си, прехвърля имуществото си или изпратва дружеството още преди делото да приключи. И така, дори да спечелите, решението може да остане само на хартия. Затова в някои случаи е важно да се действа предварително, още преди започване на делото. Законът позволява да поискате от съда обезпечение на бъдещ иск. Казано по-просто, съдът може да наложи мерки, които да запазят имуществото на длъжника, преди той да разбере и преди да успее да го прехвърли. Това могат да бъдат запори на банкови сметки, запори на вземания от трети лица или пък възбрана върху недвижим имот. Така се гарантира, че активите ще бъдат налични в момента, в който съдебното решение влезе в сила. При такива ситуации скоростта е решаваща. Колкото по-рано се направи анализ и се предприемат действия, толкова по-голям е шансът да защитите интереса си. Ако имате спор с длъжник и се притеснявате, че той може да укрие или прехвърли имуществото, не чакайте края на делото. Свържете се с KGK Law Firm за навременна правна защита.